какво става тук. Але до сега къде бега в една мина, просто съм стакнат с камък. Трябва да го махна. Оле, лак. Зомби. Какво е това? Факин качеството ще бъде камили и просто... Това ми наду главата. Не мога влязам в снайпер. Добре, влезнахме. Само трябва да намаля малко играта, защото е на 45. Ще остава 25, защото просто играм на главата. Играя сам, но какво това къде се чува? Лучо. Що? Омага. Гледа гадно мръсно. Какво е това? Какво ще кажа за едно теглевче? Какво ще кажа за едно теглевче? Hello. Добре, знаеш какво? Не ме интересува. Къде си? Hello. Къде изчезна? Майко! Да, добре. Да. Лучо, това видя ли го? Лучо? Да. Това видя ли го? Кое? Да, добре, че не си го видял. Така... Мале, колко мирно... За някакви далечни... Добре, това още ли е тук? Не. Добре. Аз просто отивам на експедиция. Дано това да не ме хване или да не ме убие. Точно аз отивам в пещера. Няма просто това. Добре. Като казах пещера, нямах буквално предвид пещера номер си. Добре, почваме да копаме тук надолу. Трябва да ми кажем като слезна, че ще направя хубаво нещо. Какво ще направиш, ако влезеш?
Утре може да влезнем да направим някакъв... Някакъв билд може да направим. Да, мога да направиш магазин. Къде ще правя магазин? И по-добре ще ни е магазин. Защото има доста неща, които могат да се купуват както трябват. О, майншафт! Но то е експлорнат, за жалост. Да, това ми трябва. Не ми трябва това обрека, да бъде по-старат. Ребе, излез. Залил. Си. Добре, почваме тук да сопваме. Добре, надолу. Така. Ще купвам от тук натам, ако намеря диамант или нещо, ще е много добре, защото лъче ти трябва като дойдеш да си направиш броня, диамантена или пък нещо друго. Защото ти си с Iron бронята още. Чуваш ли, бе? Гледай го, бах ти го кара. Окей. Така, да сега няма нищо тук. Защо няма диаманти? На кой блок са диаманти? Аз още малко ще стигна бедрок. Не знам, че диаманти къде са, но... Не трябва на кое не го се намирам. На кое? 56. Ясно. 56. Да. Добре, така не е за мене. Тия купчета как ми пречат? Просто... Диамант! Ево. Ого, да са много. Ами, значи почваме от тук натам, ще пълним диамант. Не е вярно. Абе, има шанс да се намерят още диаманти. Просто трябва да побъхтиш малко, което... Да, здравей, Ендърмен. Чувам някакво свлачище. Това на добре ли или не е на добре? Добре, ще кажем, че е на добре. Камера. И става с камера. Не че е с камера. Да, добре. Дай ми. Искам нещо интересно. Като диамант. Дай ми диамант. Дропни ми диамант. Аре мога да се нариш. Ами да даде диамант. После къде имаме толкова много диаманти? Как толкова? Как? Как да няма диаманти? Добре, до сега не съм чувал нищо. Толкова ста... Добре, каква е тази светлина? Обясни. Някой ми обясни.
Ajde. Dijamant! Aha. Za Nova godina. Ще получим диаманти. What? Окей. Само къде няма гравел, не ми се обира това гравел. Какво стана, бе? Кой та коли, бе? Какво та правят, бе? Атят, как ми си е? Скарай ме къла, бе? Майко. Или май аз ме остава. Аз така си помислих, че не аз ме остава. Пъдък. Пъдък не ме остава. Добре, да кажем, че всичко е окей. Добре, тук пише, че има нещо. Където има нещо? Къде? Нагоре, надоле, налево, надесно. Някъде? Значи надолу. Аре бе, покажи се, чух тая жена, покажи се. Аре, лънги. Вършо. Добре. Ако щеш. Лесно е спечелена победа от мен. Але... Леле, малко кощи. Аз още малко ще стигна до края на мапа, бе. Чухта. Там. Пата чух. Ява. Бабу, не, бягай от мене. Край. Майко.